И така продължаваме по същество. В червения ъгъл от Германия с треньор Джамал Ибрахим и представляващ клуб Слава Бокс Промоушън с 42 победи, от които 21 с нокаут. Интернационален носител на пояса на WBF. Аплодисменти за Омар Сияла! Неговият опонент в синия ъгъл от град София с треньор Владислав Георгиев, представляващ клуб Левски София, с впечатляващите 13 мача, от които и 13-те с нокаут, интерконтинентален шампион на WBC и настоящ носител на пояса на Макс Файт. Силни аплодисменти за Борислав Велев Рой! Мач на професионалния бокс с супервайзер Евгения Петрова. Рефер на двубоя Антонио Григоров. Време е за мейн ивента на вечерта. Борислав Велев срещу Омар Сияла. Друг трябваше да бъде съперника на Боби Велев, но промяна в последния момент настъпи, след като се стигна до интересно, би го нарекал, с течение на обстоятелствата. Все по-често съперниците на Борислав Велев изведнъж и рязко решават да променят своето мнение и да не се бият с него, така че прави чест на Омар Сияла, че тази вечер излиза тук за мейн ивента. Каза, че е напълно подготвен и ще покаже какво умее, ще разочарова българската публика. Със сигурност сериозно становище, брутален ляв още в самото начало, обаче от Борислав Велев. Абсолютно заема центъра на ринга Борислав Велев. Няма никакво намерение да прави стъпка назад или настрани. Апъркът в тялото на Омар Сияла, който изкара въздухът му. Сякаш, че мереше Борислав Велев кога ще тръгне да поема въздух Омар Сияла. Точно тогава беше апъркътът. Още един. Изключително дефанзивен. Омар Сияла ще изчаква чудо на контратака. Така поне изглежда. Това четем от първоначалните му намерения в матча. Тесен прав. Изпълнява на секундата това, което чуе от Борислав Георгиев от ъгъла си. Борислав Велев беше посветен за двоен десен и след това ляв. Брутална комбинация от Борислав Велев. Един от най-мощно удрящите боксьори в тази тегова дивизия. Стъпва напред, комбинация 1-2. Търси нов контакт с дясната ръка Борислав Велев. Прави впечатление, че не е връхлите опонента си, просто за приключване от самото начало. Показва Омар Сияла, че е ударен в тила. Поднесе извиненията си Борислав Велев, въпреки че според мен не ставаше въпрос за нечист удар. Ляв в тялото. Като че ли вече виждаме кръв по лицето на Омар Сияла. Дясно круше, още едно дясно круше. Омар Сияла е сериозно разклатен. Тежки удари от Борислав Велев. Всяко трепване на Боби Велев вече кара Омар Сияла да прави крачка назад. Десен прав, десен в тялото. Още веднъж десен прав след това в лицето. По-малко от минута до края на първия рунд. Апъркът с тялото за Борислав Велев, който загражда съперника си въгъла. Попадение в тялото. Добър ескиваж, попадение в тялото и според мен тук приключва срещата. Щупи ребро на съперника си Борислав Велев. Абсолютно съм сигурен по реакцията на Омар Сияла. Не става въпрос само за попадение в черния дроб. Според мен пострада и рибкейджа, пострада и реброто на Омар Сияла. Край на битката. Победа за Борислав Велев в мейн ивента на Max Fight 58. Ако някой се обзалагал, че срещата ще продължи повече от един рунд, другия път ще си има едно на ум. Изключително категоричен Борислав Велев. Видяхте как разпредели усилията си, не се втурна просто напред да приключва опонента от самото начало. Беше му ясно, че е по-класният от двамата. Намери идеалния момент за подход към тялото, към торса. Няколко пъти пробва този ляв. Накрая вече, когато видя
че всичко е точно. Показва точно така, показва по-скоро областта на ребрата, отколкото черния дроб. Омар Сияла, според мен, е сериозно наранено, ако не е изчупено едно от неговите ребра. Дъщеричката на Борислав Велев вече е на ринга при него. Той очаква и второ детенце. Няма да издавам какъв е повод, за да не разочаровам тази част от феновете на Боби, които все още не са запознати. Дано всичко е наред и в това направление. Показва се не просто като голям шампион Борислав Велев, но и като голям човек. Разчита на семейните ценности, на морала. Това го прави завършен боец, завършен професионалист. Борислав Велев Рой! Здравейте на всички! Честно да ви кажа, малко съм разочарован, понеже се готвех за друг противник, обаче той взе да измекерува и уж беше контузен, но се оказа, че днес ще се бие и той на същия ден, само че в друга държава. Много взех на присърце този матч и вярвах, че ще го победа. При победа над... Как се казва това? Диего Чавес ще да ми стреля в топ 50 в световната ранглиста и затова съм много разочарован. Искам да благодаря на Омар Сила, че за толкова кратко време прие това предизвикателство срещу такъв боксер. Много му благодаря. Бъдете живи и здрави. Обичам ви. Благодаря на всеки един, че е дошъл да ме подкрепи. Обичам ви много. И ви обещавам най-скоро време европейската титла! Искам да благодаря на един специален човек за мен, и не само за мен, но на целия отбор Боксов клуб Левски, президента на Боксов клуб Левски, Виктор. Искрено ти благодаря, братле. Искрено ти благодаря. Ела тук, не се, той е малко сърмежлив, ама много благодаря. И аз и всички момчета като цяло, благодаря, че си винаги до нас. Заедно ще вървим рамо до рамо и ще стигнем върха. Обещавам ти. Обещавам. Искам да благодаря също така и на Мони Щерев, който е плътно зад мен и ми помага, и на неговия екип от Джанам Стекхаус. Мартин Италиански жербец е тук некъде. Ето го. Много благодаря, че си плътно до мен и ти и целият екип. На Любомир Любомиров искам също така да благодаря, на Жоро от Стик Кредит и неговата компания и на всички хора като цяло, които вярват в мен и инвестират в мен. Много благодаря. Много. Живи здрави всички. Обичам ви всички. Още веднъж ви благодаря за подкрепата. И още веднъж европейската титла. Обещавам я! Чакаме с нетърпение още веднъж Борислав Велев Рой, дами и господа, с нова впечатляваща победа. Скъпи гости, уважаеми телевизионни зрители, това беше всичко от Max Fight 58. Благодарим на всички участници и на вас. Още веднъж напомням Max Fight 59, 20 юли в курортния комплекс Свети Влас. Аз съм Михаил Павлов. Благодаря на всички вас. Желая ви спокойна вечер и до нови срещи.